Германските фермери отново излязоха на протест в Берлин, паркирайки хиляди трактори пред един от символите на града – Бранденбургската врата. Те са недоволни от плановете на правителството за премахване на данъчните облекчения за дизела. От германската столица предава кореспондентът на Евронюс Лив Штраут. 10 000 земеделци се събраха в сърцето на Берлин, за да протестират срещу плановете на правителството да съкрати субсидиите за дизеловото гориво. Въпреки че кабинетът отстъпи и обеща само намаляване на субсидиите в следващите 2 години, преди окончателното им премахване през 2026 година, фермерите твърдят, че това не е достатъчно. По принцип, на първо четене може да се предположи, че ние като фермери бихме предпочели да работим изцяло без субсидии. Бихме искали да имаме възможност да живеем добре от приходите от нашия труд. Реалността обаче е, че в Германия от дълго време спазваме екологичните разпоредби и прилагаме мерки за хуманно отношение към животните, които в глобалната конкуренция ни поставят в неравностойно положение, тъй като други страни с много по-ниски стандарти имат значително по-ниски разходи. Асоциацията на германските фермери заяви, че премахването на тези субсидии може да означава край на земеделието в Германия. Преживяваме структурна трансформация, по-специално годишен спад в селското стопанство от 2 до 3%. В момента това е повлияно в голяма степен от неправилното разпределение на субсидиите от Европейския съюз. Ако трябваше да намалим всички субсидии за една нощ, много фермери несъмнено биха казали, че не искат децата им да упражняват тази професия, защото няма перспектива. От друга страна, ние имаме силен ангажимент фермерите да продължат да управляват успешно своите стопанства. Експертите твърдят, че фокусирането върху европейския пазар, а не върху глобалната конкуренция, би било от полза за всички, особено за земеделците. Германските фермери не са просто ядосани от съкръщаването на субсидиите за дизела. Те казват, че политиките на Европейския съюз и Германия, от които зависят, могат да се променят във всеки един момент, което прави почти невъзможно дългосрочното планиране.